бързина, да бъда по-бърз от изминалия ден. Воля, желанието да преодолея трудностите. Смелост, да се изправям срещу невъзможното. Характер, да се боря до край. Победа, трудът се отплаща. Значи името Петър от латински означава камък. Начинът, по който тренирам, би го сравнил с здрав камък, понеже наистина полагам здрав труд и усилия. Обичам да предизвиквам себе си и да се стремя към нови предизвикателства. Плуването за мен е основно начин на живот. След толкова изминато време в практика в плуването се чувствам като в свои води. Според мен всеки пловец трябва да бъде приятел с водата. Не мисля, че е била точно любов в твой поглед, но постепенно е започнал да се превръща в любов. В началото беше наистина трудно да се науча на дисциплина, понеже приятелите ми, които бяха тогава, не бяха много сериозни в този спорт, понеже те практикуваха, но не чак толкова колкото и аз. Аз очевидно имах повече възможности да се развивам в плуването и те по едно време спряха да плуват и аз, понеже се водих от тях и исках и аз да спирам с плуването, да си получа на една година, но добре, че беше майка ми да ме спре на едно състезание в Стара Загора. Тогава бях юнош и младша. Бях много близо до рекорда на 100 метра свободен стил, което ме накара да се замисля какво правя и за какво плувам реално. И почнах след това състезание да тренирам по-усилено. Взех решението да дойда в Сандански, понеже трябваше да продължа моята плувна кариера и тук знаех, че Вакареев е треньор на наши много елитни спортисти и реших тук да се запиша да плувам, като условията са за мен идеални. Открите басейна, има въздух, водата е перфектна за плуване, 50 метров басейн и всичкото това прави условията чудесни за трениране. Да, с началото като дойдох бях на общежитие в спортното училище, където първите, може би, месеци беше бях по-концентриран в тренировките и не от това с кой се занимавам, с кой излизам. Аз дори и тогава много не излизах, понеже нямах толкова много приятели, повечето бяха от отбора ми от басейна. Не мисля, че беше тежко, по-скоро беше... Така оставаше ми време да размисля кое трябва да направя и в кое трябва да се съсредоточа. Една година по-късно дойдоха в Сандански майка ми и сестра ми, като с тях ми беше по-лесно, разбира се. Допреди това се храних в спортното, където храната реално не ми стигаше и трябваше да бъде по-богата. И идвайки майка ми и сестра ми в Сандански, се улесниха нещата. Трябваше да се преместим, защото нямаше как да брат ни да е тук, а ние да сме в Велинград. И затова решихме на следващата година ние с майка ми да се преместиме, за да е по-лесно, пък и аз да тренирам заедно с него. И като дойдох ми беше много странно някакси, защото никой не познавах. И просто странно ми беше, но после като тук отбора, като се запознах с тях, ми стана много хубаво такова и мисля, че тук ми харесва повече, защото мога да съм с него и времето тук е много хубаво и просто тук си е много хубаво. След като той вече беше решил да дойде в Сандански, имаше така за пример резултатите, които са постигнати преди това от мои състезатели. И беше дошъл с идеята, че иска да постигне нещо голямо в плуването. Видях го на един лагер, на който беше поканен да участва. Така направи ми впечатление от самото начало на много мотивиран, много амбициран млад човек, много така възползва се от всички съвети, които му давахме. И така това мисля, че му
помогна бързо да мине на друго ниво на като състезател. Той е скромен и в живота е така едно нормално младо момче с много интереси, но това, което го отличава като състезател, е неговата мотивираност и неговото трудолюбие. Майка ми и баща ми са така били спортисти. Баща ми е тренирал ски биатлон. Майка ми е била лекоатлетка. Майка ми се състезавала на 1500-3000 метра тичане, като там може би съм взел една част от издръжливостта, пък също и от биатлона се изисква много голяма издръжливост и оттам също съм придобил една известна степен на издръжливост. Спомням си, като бях много малък, бяхме с нашите на море и ме накараха да влезна в морето, въпреки че аз много не желаях. И изглежда там ми хареса и после са ми нали, казвали, че едва съм излязнал от водата. Загубата на моята първа треньорка ме срещна с Николай Вакареев, като тя ме гледа отгоре и ме насочи по правилния път. Йорданка Пенина, която вече не е сред нас, е моят откривател на основите ми, които тя постави като плувен състезател. Тя успя да ме научи на много неща, като дисциплина, изпълнителност, трудолюбивост. И съм много благодарен за това, че успя да ме научи и като разбрах за тази случка. Първоначално не можех да повярвам, но след като разбрах от майка ми, че това е реалност и наистина не можах да го приема така, като се сещам за нея. В мене идва едно такова чувство, като нали, да плувам за нея, да го правя за нея, да се раздавам максимално за нея. Изключително неприятен случай с неговата треньорка, тя беше мой много добър приятел, с който във времето така сме работили и сме имали добри моменти извън спорта. Петър Мицин не съм специално търсил да го взема, а там след нелепата случка с неговата треньорка, той с неговото семейство бяха решили, че искат да тренират при мене в Сандански, така че дойдоха в Сандански да видят условията, където са, а най-вече аз го знаех него. Той беше така най-добър във възрастта си в неговите дисциплини. Беше шампион на страната. Така че общо взето имах представа какво представлява и че един така добър създател талантлив, който има перспектива в бъдеще. Мисля, че медал от 400 свободен стил в Белград, където направих и световния рекорд за юноши. Това за сега ми е най-върховото постижение и също го посвещавам на нея. Тандема Вакареев Петър е работещ, успешен. Той е част от цялата централизирана подготовка на федерацията. Когато тренирах в Велинград, изобщо не знаех за него, но като отидох в Сандански, той ме прие като нали, състезател. Даже не си спомням, че първият път, като отидох на басейна в Сандански, тогава тренираше Любчо Петропов и господина ме попита нали, дали го знам, нали, кой е язикът. Да, знам кой е Любчо Петропов, брусиста. И това също много ме изкефи. Той тогава тренираше и Антон Иванов, който е също много добър делфинист. И това ме накара да се преместа при него, понеже той е направил много елитни състезатели. Той е изключително скромно момче. Даже понякъде казвам, че трябва да има малко по-голямо самочувствие, тъй като той е постигнал резултати, които не всеки може да постигне и много е направил в спорта. Да има по-голямо самочувствие и по-уверен в себе си, но той продължава да бъде така скромен, съмежлив. Независимо, че от успехите, които постигна,
нищо не се е отразило в отношението му към тренировъчната работа. Да ви кажа честно, всеки един тренер мечтае за такова нещо, но специално не съм си и помислил, че може да достигнем такива резултати с него, тъй като аз, ти казах, не съм го тренирал от малък, не знам неговия подход, не знам неговите тренировки, които е правил, не знам неговите амбиции и желания какво има. В момента, в който дойде това, вече четвърта година е при мене, имаше амбицията и желанието и виждах, че напредва с всеки изминал ден, постига все по-добри и по-добри резултати, показва добри резултати, които започнаха и самия мене да ме амбицират, да се работи по-сериозно, по-професионално, за да гоним по-високи цели. Той е така изключително талантлив от гледна точка на физически данни и дадености. И това му помага да преодолява по-лесно тренировъчните натоварвания. Той успява, защото има невероятна етика на тренировка. Той е човекът, който държи зверски темпа по време на тренировка. Той е човекът, който изпълнява всичко от до, който не изпуска нито един метър, който се старае постоянно. И тази етика на тренировка е нещо, което аз мога да взема от Петър и да стана по-добър според мен, защото е наистина невероятно. Не съм виждал такъв човек, който толкова много да може да се раздава и толкова да обича спорта и да има такава чудовищна дисциплина. В тренировката влага максимум от себе си, раздава се максимално и не е имало такива случаи, в които да не може. Аз съм имал нали такива моменти, в които не ми се иска просто да виждам басейна дори, но целта съм си я поставил, тя е една и зависи от мен дали ще я постигна или не. Затова трябва всеки ден да се трудя, като всеки ден трудики се, аз се доближавам все повече и повече до нея. Добре, айде, продължавай, спазвай си там режима и кажеш. Лакета на крола си го държи високо. Гледай, малко ти бяга и дясната в страни. Да не такова. Сега шнорхела почваш, нали? Дигай си раменете, едната, другата. И се съсредоточи напред, хубаво. Ето му, Пешо! Хай, Пешо! Хай, Пешо! Хай, Пешо! Малят той много ги води. Хай, Пешо! Малят той много ги води. Дай, момче! Това, което направи през миналата година, е едно огромно вау за българското плуване. Наистина е огромно постижение това за мен и за цялото българско плуване, този световен рекорд. И съм много благодарен, че успях да го постигна. Тогава много беше щастлив и радостен, понеже си изпълних задачата като почасовник буквално. Той, понеже следеше времето там на неговия хронометър и излизаше, ситуациите излизаха точно по 56 секунди, колкото ми беше задал да ги плува. И беше наистина радостен след моето плуване. Каза ми, че до сега не е имал състезател, който е направил световен рекорд и просто беше доста щастлив. Това е най-върховия момент в моята кариера като треньор, 39 годишна. Това е поставянето на световния рекорд на 400 метра свободен стил. Изключително със самочувствие проведе тактически дисциплината и за мен е неочаквано също постави изключителен световен рекорд, който е с много голяма стойност. Това, което ще запомня от Белград, е световния рекорд. Нещо, което е много значимо. Световния рекорд в плуването България за пръв път има. И мисля, че това само по себе си е достатъчно така силен аргумент да остане в съзнанието не само на плувните хора, ами и на цялата спортна общност на България. Даже в момента настръхнах, само като го каза. Мисля, това наистина е велико нещо, което направи той. Световен рекорд за юноши. Никой друг не е правил българин и
само когато си помисля пак за това му постижение, начина по който изплува и последното 25 с такава лекота, поне така изглеждаше, направо нямам думи. Ами беше много хубав ден, с майка ми седяхме и чакахме да видим как ще го изплува и после всички заревахме, като видяхме световния рекорд. Аз може да съм жаден за нови успехи, но единството нещо, на което имам вяра, е труда, понеже колкото повече се трудиш, толкова повече имаш шанс за по-големи успехи, но каквото е рекал Господ, това ще се случи. Аз не мога да кажа, че ще направя рекорд на дадена дисциплина, въпросът е на труд и търпение. Ако си представя спортния връх Олимп, мисля, че съм още в самото начало, понеже за първи път в живота ми ще бъда участник на Олимпиада и това за мен е едно огромно постижение. На прав път сме и сме близо до върха Олимп, който може да постигне и по-добри резултати на голямо първенство вече с мъжете. През 2023-та спечелих 7 медала общо от европейски и световни първенства за юноши, като изминалата година беше наистина много успешна и с отлични резултати. Разбира се, че искам да надграждам всяка следваща година и да подобрявам резултатите си. За 2024-та искам да се представя на отлично ниво на Олимпиадата в Париж. Аз се вижда Париж, но Париж в моята мисъл. За съжаление не съм бил във Франция и не знам точно какво очаквам да видя, но съм сигурен, че ще ми хареса. Другото, което е хубаво, е, че по-близо до България няма да бъде часовата разлика толкова голяма, колкото в Токио, примерно, както предишната Олимпиада. И се надявам Бог да е с нас и да ни върви по вода. Визуализирам се на финал на една от дисциплините, които плува на Олимпиадата. Това ми е също една цел от целите, които съм си поставил за тази година. Може би една от основните. Бих искал да бъда на 400 метра свободен стил, понеже там резултатът ми е доста силен. Времето, което държа в момента е 3.44 на голям басейн. И при повторно изпълнение на времето ми, а и защо не да подобра личното ми постижение на тази дисциплина, ми осигурява финал на Олимпиада. Той има 3 квоти, 2 А2 норматива и 1 Б. Подготовката ни започнала общо взето като цяло за Париж, но на първо време сега сме се съсредоточили върху участието му на световното първенство в Доха. За мен да бъда олимпийски медалист е най-върховното постижение в живота. Няма нищо невъзможно, но не е за поставяне конкуренцията, с която се състезавам. Според мен той може много повече от това, което до момента е постигнал и има реалните шансове да го направи. Стига да си продължава по този начин да се тренира, съответно и повече, да се влага. Но със сигурност може да направи още 2-3 олимпиади. Ако той продължи със същата скромност, със същата дисциплина, Петър може да постигне изключително много работи, а дори защо и не да стане олимпийски шампион. Защо не да нямаме още един олимпийски шампион в България? Ами олимпийския медал. Това, което много ми се иска да се случи, е това поколение да бъде един добър пример за всички млади пловци, за всички млади спортисти,
И аз най-отговорно твърда, че този национален отбор по плуване е добрият пример за българския спорт. Нашата цел за Олимпийските игри това е да попадне, ако може да влезне на финал на една от дисциплините, което за нас ще бъде голям успех. Най-голямото ми оръжие, но и мой съперник е моето тяло. Наистина обичам да хапвам повече сладко, но трябва да внимавам с количеството, което приемам. Трябва да се контролирам така, особено преди важни състезания. Тогава от сладкото аз най-много качвам килограми, като трябва много да се следя какво ям и какво нямам. Ето, примерно в Бургас трябваше да сваля определени килограми, като спрях известно време сладкото и взех, че си така възвърнах формата, която трябва да бъда. Значи случило се да бъда в невърхова форма, като наистина килограмите си оказват влиянието, дори и да са 1-2 килограма, те наистина оказват влияние. За мен трябва един спортист да бъде максимално изпилен, да се личи, че е в така върхова форма по външния вид. Ами наистина това е един така проблем, който стои пред мене като тренер и пред него, тъй като той проявява много така финитет към сладкото и същевременно след периода, в който проведохме състезанията, той малко така се по-успокои и имаше период на почивка след големите състезания. Се увлече в храненето, където наистина проявява повече така, да се храни добре и повече и надава килограми, което всъщност е пагубно за неговата работа и започва да му тежи в басейна. Той никога не се колебае, никога не казва в тренировката не мога. Изпълнява всичко безпрекословно това, което изисквам от него. Наистина да, сестра му е около 4 години по-малка от него. Така, също перспективна състезателка, но няма все още неговите успехи и резултати. Влиза в първите 5-6 във възрастта си като класирания. Наистина е хубаво да плуваш с сестра ти и от нали, член от семейството, било то сестра, брат, така нататък. Нали, радвам се на нейните постижения до момента. Гледам да я мотивирам, да я надъхвам, да постига нови цели, да си поставя цели, да си вярва най-вече и да мисли, че е възможно да живее с тази мисъл, че е възможно, понеже живейки с мисълта, която ти си поставила една цел и трябва да вярваш, че си е постигнала вече, че е реалност. Той е много забавен, много грижовен, когато имам нужда от него. Той винаги е на шрек и винаги ми помага с нещо, което им нужда. Да, дава ми насоки как да тренирам, какво да ям, какво да не ям, как да се... просто как да плувам. Да, даже може и да го надмина. Ами аз много обичам да излизам навън с приятели, да се събираме голяма група и да се забавляваме, нали. Не ходиме по така дискотеки, както е модерно в момента, но по-скоро излизаме на преходи, на разходки заедно и общо взето. Компанията ми от приятели е основно пловци. Мисля, че почти всеки месец сме някъде на лагер. Може би има 1-2 месеца, в които не съм на лагер, а съм си в Сандански. Но като цяло на лагери сме през повече време от годината. Връщането назад не бива да е като опция, понеже каквото е минало и трябва да се фокусираме цяло върху това, което ще последва, понеже то ще е от голямо значение. Тези, които са най-подготвени, накрая излизат от водата като победители. Не смятам, че съм роден под щастлива звезда. Вярвам, че всичко това, което съм постигнал тук, е план на Бог и най-вече и на труда, който полагам. Рецептата ми за успех е да има силна вяра един човек, да се поставя високи цели и да работи неуморно за тази цел. Огромна част
е той в моето сърце, понеже Господ е любов, Господ е всичко това хубаво нещо, което се случва навсякъде. Дори в малките неща, които не ги забелязваме, точно тогава се случва на магията и е хубаво да се молим, понеже тогава той чува нашите молитви и те особено със силна вяра стават и реалност. Благодаря му за абсолютно всичко, което се е случило до тук и да ме води по светлия път.